Здравейте! Здравейте, приятели! Днес ще оцеляваме Майнкрафт в село в един сервер. Сега ще ви покажем. Ще чупим къщите. Можем да си направим кирка. Трябва да идем в работилницата първо. Чакай да намерим къде беше. Да, и сега ще я намеря. Но може да няма, защото в някой село ги няма. Но да проверим за всеки случай. Сега ще чупим дървата. И малко ще направим и една мина. Ще изровим дупка и ще направим мина с търсена айрон. Сега щупим още камък, защото не ми стигва. Днес в нашото студио ще направим и една къщичка. Болно оцеляване. И така. Мисля да продължа клипа много, да е малко по-дълъг, защото като е малко нищо не се вижда. Нали, хора? По-добре е да го направим. Сега да направим по-дълго. Не, това няма да го чупим. Имаме този. Много хора, днес ще ви представя, като Ева се отидахме, бяхме един приятел, таковахме още един клип, но и аз реших така да направя още един. Добре, утре ще продължим клипа, за да може да стане по-яко. Сега ще изчупа всичко от тая къща малката и ще взема дървото и ще направя къщи, меч, кирка и всичко там, което трябва. И сега ще обработим една къщичка малка с две легла. И ще идем там. Да вземем малко пясък. И сега ще построим кирка, меч и копчетата. И да вземем пръчки. Но няма да не стигват. Трябваше да направим. Ние решихме да не направим. Казах повече, но може да стане по-хубаво, по-бързо. Сега ще вземем много дърво, един сак. И ще направим такова. Всички представям да го гледат този клип.
Ако не е як, може да не го гледате. Аз мисля, че ще бъде як. И вие предполагам да направите и вие един клип. Ако не знаете, се изтегляте Mobizeno и така. Ще си направите клип. И Minecraft 17. Нали така, хора? И така. И аз сега чупа 20 дърво имам. 23 вече. Отивам да намеря още къщи. Да си вземем малко храна. И може да продължим клипа. И днес бях на училище. И не бях как да го снимам на обяд, сутринта още. И така, реших да продължим. Много е приятно. Защото по-бързо ще оцелеем. Да, има така малко пшеница, но няма да я взимам. Трябва ми такова. Всъщност няма да спря къща, но ще намеря. Но няколко зомбита като стане нощ, няма как да оцелявам, защото малко ще е трудно там. Да оцелявам. Ще изчакам. Може да намеря овце и да се направя легло. Вече отивам да убия крава. Взех една крава и ще убия. Не бе да му стопла мама. Тихо бе! Гаси! Тук има 2 коня. Трябват ми 3 овце. Прасе. Тук има 2 прасета. Станаха. Но не мога как толкова лесно да го убия. И взех малко кожола. Сега събирам храна. Да може да се храня. И ми търся сега овце. Може би така няма да намеря толкова лесно. Малко кокошки, ще ги убия да не смесят яйца, защото става тъпо. И почвам да търся овце. Но няма да ходя надалече, защото мога да се изгубя. И така. Днеска такова на един клип. Но още 2 часа ще го такова. Видите как се оцелява Майнкрафт в селото. Ако не знаете, го гледайте, получавам ви да го гледате всеки. Аз го направих днес и забързо се такова. Тук има 2 коня, няма как. Нямам въжа или самар и броня. И така ще ги убия. И не ми трябват 3 овце. Трябва да намерим кол в някакви скали. Там може трябва да има кол. Предполагам да има. Да може да е такова. Да вземем да направим торч. То няма.
Но ще иде по-нататък и ще видим. Днес. Утре пак ще качим клип, ако искате и не го вижте. Карам да го видите какъв прекрасен клип ще качим днеска. Но ако не е но трябва да това да се спирам селото, но аз не искам. Така мога да оцелявам, имам меч. Да няма толкова много зомбита. И да вземем малко камък, да се направим такава каменни кирпи и меч. По-бързо да убиваме. Но така ще завърши клипа, като умра. Пожелайте ми след да не умирам. Защото от скелетите много бързо се умира. Аз не искам да умирам. Той взех 19 кол, 19 камък. Трябва да съберем повече. Но може и да читваме. Утре с моя приятел ще довършим това двойно оцеляване. Но там има една зомби. Може да го убивам. Ето това идва. Махнем музика. Трябва бързо да се скрие в някоя къща. Тук става добре. Оцеля, но не. Ще се махна. Такова малко. Такова кирка меч. Дай печка всъщност. Но няма за сега да намерим фурно. Така че това много лесно се оцелява. Ама за някой е трудно. В принцип за мен не е трудно, защото аз сега ще оцеля за бързо и няма да ме хванат. Сега турям печката. Ще се опеча пържоли. 40 пържоли. И зомбите идват. Ще ми нападат. Но аз ще се прекъпи. Ето го, убих го. Да, но трябва да излиза, да не излизаме, защото има вещици. Трябва да се нахраня. Да не умра. Аз ще се качам на терасата и ще гледам. Там има един клипър.
всеки научи Жори. Но аз сега ще спра за малко клипа и ще отида да ям. До скоро.